Сдружение Чигот, средновековно общество в България Модус Вивенди и други български възстановчици пресъздадоха боен лагер на средновековен фестивал Червен. Събитието се организира за 7-ма година. Посетителите видяха отблизо какъв е бил животът през 13 и 14 век. Сами го той изглежда богат. Дръж го, предай се. Това е начин да представим пред публиката това, което ние правим, това, което ние проучваме през останалата част от годината. Тъй като ние се занимаваме с изследване и реконструиране по извори, по находки на ежедневния живия живот на средновековието. Това, което ние сме открили, това, което ние сме постигнали през годините, го представяме по този начин на широката публика. За първи път в атракциите се включиха и руски рицари от клуб Арме. Те пристигнаха за фестивала от Москва. Мы здесь представляем французское рыцарство 14 века. Ние представяме френското рицарство през 14 век. Почиващи рицари сме. Дойдохме с децата си, учим ги да се бият с мечове, като им преподаваме фехтовка, да стрелят с арбалети, да мятат ножове, брадвички и как да станат истински рицари. Дамата на моето сърце се казва Мариана, която е тук. Имаме си една принцеса, нашата дъщеря Елисавета. Ето така са се обличали френските дами през 14 век. Всеки желаещ можеше да се облече с рицарски доспехи и да се сражава с истински меч.